Prvi studen 2017. gospodovo leto. Znači, na Baba planina, na Nacionalni park Pelister, Nižopole. Slušate kako žubori, sapunčica. Opa! Zamrzната се лизга. За малце во сапунчица сапунки се насавретни. Еки замрзнато, под нулата е, ладно е утрото. Интересно. Това е моята прекрасна Македония. И аз моята капучинска. И да се замързнаха, ме назва. А задне? Ладно. И свято изпопаян, или изпопак помин, студен лед.